Първото нещо, което е, България ми е дала прекалено много, за да я предам. И не бих го направил. Дори да не участвам на тази олимпиада, бих преглътнал егото си, бих преглътнал това, че може би няма да сбъдна от някоя от мечтите си, но ще остана да се състезавам за България. И другото нещо, което е, аз съм Карлос Насар и винаги съм имал избора. Винаги съм могъл да си направя избор и сам да избера пътя си. Не може никой да ми казва аз на къде да потегля. Това също ме наклони на твърд отказ. Специално става въпрос за Бахрейн. Имаш ли официално предложение? Имах официално предложение, отказах го. Това вече са мои предположения. Дали те провокират Стефан Ботев да прави тези си действия или не, това мен не ме вълнува, но аз първо няма да се оставя без избор, аз избор имам винаги. Второ, страната ми е дала прекалено много, че да я пренебрегна и да я оставя с лека ръка. Бих направил тази саможертва за България, тъй като парите нито са най-важното нещо, нито са били някога стимула, който ме е движил. Стимулът ми е бил хората, които са ме подкрепили. Стимулът ми е бил хората, с които заедно съм споделял радостта си, хората, които са ми подавали ръка в труден момент и хората, които са ме обичали и подкрепали, независимо какво се е случвало. И дори един мълчуган да чуе тези думи и да повярва в тях, защото като се замислим в какво поколение живеем, колко хора биха продали страната си за пари или някакви други неща, различни от ценностите им, аз бих се радвал дори един мълчуган да запомни тези думи от мен и някой ден, когато му се наложи да предпочете родината си или някакви други изкушения, би избрал родината си, аз съм успял човек. Независимо дали съм 4 пъти олимпийски шампион, независимо дали съм милионер или не съм, аз за мен тогава ще бъда успял човек, тъй като родината е единственото нещо, което ние имаме българите. Единственото нещо, което пред нищо друго не бива да свеждаме глава, не бива да предпочитаме нищо друго и не бива да ни задвижва нищо друго, освен ценностите ни. Макар и по някой път в този толкова материален свят да ги забравяме тези неща, е хубаво от време на време да си ги припомняме, както на мен ми ги е припомнял покойният ми треньор, както са ми го припомняли и други наши шампиони, както се вдъхновявам от хора, които се опитват и се борят за българското, така и аз смятам да следвам този пример и да го давам.